От 2016 година Националната здравноосигурителна каса ще сключва договори само с лечебни заведения, които осигуряват комплексно лечение на пациентите, каза днес здравният министър Петър Москов. Дали през формално сливане, дали през функционално обединение, за всяко място ще търсим конкретен подход и това ще бъде ясно описано в закона с абсолютното спокойствие за всяка една от структурите, че това се върши ясно, по ясни правила, без да ощетява някого. В Русе ние не казваме, че има добра многопрофилна болница и лош комплексен център или обратното. Казваме, че и двете звена трябва да започнат да работят по общ начин. Лекари от онкологичния център и този за психично здраве, общо практикуващи и други медици изпълниха зала Европа за среща с министъра. Там бяха и общински съветници от местния парламент. Стана ясно, че първо е публикуван проектозаконът, а сега те първа се тръгва към неговото обсъждане и проучване на детайлите. Това ако се случише е много добре, защото за мен това трябваше да се случи първо и после. Но както всичко при нас, първо екшъна е важен, нервите, разправите, а се може да се окаже, че съвсем спокойно може да се реши този въпрос, като се обсъди с заинтересованите страни. Мен едно нещо ме интересува, откъде е взел идеята за тая реформа, която предлага, защото ако някъде в света работи нещо подобно, да знаем и къде. Аз лично не съм чувал някъде психиатрични служби да работят успешно заедно с телесни болници. Като привидно временно примирие може да се определи атмосферата след срещата на министъра с русенското лекарско съсловие. Дали то ще се превърне в конструктивен диалог или ще ескалира напрежението, ще стане ясно в най-близко бъдеще. За сега цената на затишието е обещанието положението на всяка болница и на всеки град да се обсъжда по-отделно.